С изграждането на новата улица и разчистването на сградите на бившите казарми в района се очаква да бъдат подновени разговорите с Министерство на вътрешните работи, каза кметът Радев. Надяваме се сега да вече да подновим тези разговори, като вече е готова и улицата, всъщност, която ще дава бърз достъп на пожарните автомобили към южната и към северната част на града, към източните квартали. В момента се работи по основата на улицата, монтирани са водопровода и канализацията. Очакванията са, че тя ще поеме част от трафика от север на юг. Другата функция на тази улица е да разтовари кръстовищата и на Розова градина и на Илинденско въстание. След отварянето на улицата, гражданите ще имат достъп до реставрирания войнишки паметник на 6-ти артилерийски полк. От Сливен, Стоян Радев.